Благодаря, господин Председател. Уважаеми колеги народни представители, използвам случая, че все пак започна някаква дискусия, за да благодаря на Виктория Василева за съвместната ни работа не само в този, а и в предишните, макар и кратки парламенти. Тя е един от хората, на които наистина можеше да се разчита. Думата ѝ не ставаше на две, когато поема ангажимент го изпълняваше и работата с нея беше наистина добра, оперативна. И както и тя каза, тя е от хората, които имаха и сърце, и разум. И се надявам, че този нейн акт, както и тя казва, е може би една кратка почивка и много скоро ще видим отново в първите редици, защото българската политика има нужда от хора като нея. Благодаря. Аз също искам да изкажа благодарност към госпожа Виктория Василева за работата и за времето, през което бяхме заедно. Това, което прави тя, показва, че в парламентарната група хората са свободни и там няма някаква казарма, в която всеки, който мисли различно, бива разстрелван. Неща, които бяха казани от други хора по този повод. И другото, което искам да кажа, е, че Виктория Василева, тъй като е свободен човек, постъпва както тя преценява, но постъпва достойно, напускайки Народното събрание, за разлика от едни други, които постъпиха не толкова мъжки, колкото постъпи тя. Много по-смислена и истинска позиция, госпожо Василева, от, според мен, неморалната позиция на някой, който напуска своята парламентарна група с фалшив предтекст, с лъжлив предтекст, с неистина. И след това, за по-малко от 48 часа, си променя решението. В този смисъл, поздравявам ви за достойната постъпка, а за недостойните ще съдят и след нас, а и историята ще даде своята оценка. На добър час, госпожо Василева. Благодаря ви, господин Председател. Не е чак толкова често срещана практика, уважаеми колеги, при напускане на наш колега да казваме добри думи, а пък е хубаво да ги казваме, защото това е важно и за човека, и за престижа на институцията. Аз съм, може би, тук единствения, който е работил с госпожа Василева, когато тя беше депутат в 38-то Народно събрание и, доколкото спомням, беше най-младия депутат в това Народно събрание. Така че помня нейната работа от времето, когато някои от вас са били в детската градина или даже още по-малки. Но времето лети така или иначе. Изказвам удовлетворението моето и на нашата парламентарна група от работата, която в няколко кратки парламента, два миналата година и сега ще видим този колко кратък ще бъде или дълъг, но изказвам удовлетворение. Благодаря за конструктивната работа в тежки, така напрегнати моменти и съжаляваме, че парламентаризма губи за сега един добър парламентарист. Надяваме се, че пак ще бъдете. Аз казах на Виктория миналия ден това, което мисля, но искам и от трибуната да й пожелая всичко най-хубаво и да й благодаря. Ние работихме в три бурни парламента, минахме през огън и лед с нея, но това, което оценя, е, че с нея винаги може да се разговаря с аргументи и с разум. И така, голямата картина никога не се губеше, защото твърде често я губим в емоции. И съм сигурен, че познавайки Виктория като човек с характер и с ресурси, ще няма да скучае без нас. Въпросът е ние, колкото остава време на този парламент, да си направим извода, че губим един колега, с който може да се говори. И до каква степен тук изобщо разговорът е възможен. Защото мисля, че в крайна сметка, поне това, което виждам, причината, преди която тя избира да се тръгна тук, е именно това. Скъсването на възможността за разговор по голямата картина, по дългосрочните приоритети. И трябва днес да си направим извод как ще продължим. Дали в този, дали в следващ парламент, но как продължава политическия разговор, дори когато сме опоненти, дори когато сме на различни позиции.
защото това не е разговор за нас, нашите чувства, това е разговор за България. И пак да благодаря на Виктория, че този разговор за България винаги можеше да говорим. И съм сигурен, че продължим. Подлагам на гласуване изчетения от мен служебен проект на решение, с което се прекратяват пълномощията на народния представител Виктория Димитрова Василева. Моля, режим на гласуване. Прекратете гласуването. Гласували 179 народни представители, за 162, против 5, въздържали се 12. За това предложението е прието. Госпожо Василева, да ви кажа, аз имате моето уважение, спечелихте го за тези няколко месеца, през които работихме заедно, и ви желая успех в новите начинания и надявам се, че ще се видим отново и ще работим заедно отново. Към точка 2 от дневния ред.